Ники, бях забрал да го пусна. Давай пак. Сега аз. Аре, качвай се нагоре, идвай. Do you wanna help? Your grandma. Your grandpa. Аре, Ники. Снимам те. От 1 минута вече. Цяла минутата снимам вече. Чакате ме. Ай, приготвяй се да се качиш пак. Аз те снимам. Чакай. Давай, снимам те. Екшън. Не! Не! О, добре, чакай, аз ще го фана. Ако искаш. Чакайте, гайс, че малко се объркаха работите, гайс. Аз съм. Не, така ще боли, Ники. Крака. Славейте, ексти. Ай, боли. Чакай. Не дай много да се хлъзва. Фани го. Сега, когато се качиш, го пускаш. Трябва да си тука някъде. Дай. Влизай, пускай. Ето, хора, ето.